Здравейте на всички! В Атина сме на подготовка за Европейското първенство. Тази събота и неделя на езерото Волегмене ще се проведе първата серия на Red Bull Cliff Diving от 27 метра за мъжете и 20 метра за жените. Отправяме се натам, за да се насладим на нещо наистина уникално. Ето ги Цецко и Ива, които този уикенд ще бъдат почивка и ще могат да видят едни майстори наистина на нещо много красиво. На здраве! Ето тази малка количка, едно Рено Меганче, беше ни осигурено от олимпийския шампион Сиранидис от 2004 година, така че перфектно предвижване в гръцката столица. Насочваме се към главния вход на езерото Волегмене, едно наистина страхотно място. Ето е кулата, 27 метра, най-отгоре са мъжете, 20 метра жените. След малко повече подробности. Here is Balkan Games, не във Варна. Хайдайвинг, това е Константин Попович, един от най-добрите състезатели, световен шампион, европейски първенец. That's it? Okay, good luck. What's up with you? Олекси Пригоров, Украйна. Така, тук е една страхотна ерия, където правят масажи и така доста интересно. Сега ще видите, това е Стефан от Канада. Ето го е актуалният световен шампион на кула, който играе срещу нашият румънец Ейден. Nice to see you. Nice to see you. И така, това е 10 метра в момента, който виждате. Специално построена кула 10 метра. Изцяло дървена постройка. Тук състезателите тренират преди да се качат на по-високо. Ето виждате, сега има специална стълба, която се качват нагоре. Под 10 метра е 5 метра. И вече обръщаме. Това е езерото Волегмене. Е едно изключително място. Водата е адски полезна, но и също толкова опасно. Ето 20 метра и 27 метра, където ще скачат мъжете. Наистина ще бъде изключително състезание. Ето виждате и място за съдиите и ценители. И разбира се, обезопасяване с водолази. Δεύτερη θέση για την ώρα, για την Κιντέρο. Και πάμε να προχωρήσουμε λοιπόν. Να πάμε τώρα στη Wildcard, όπως σας είπαμε. Εντυπωσιάστηκε. Επίσης, δεν ξέρω τι εντυπωσιάζουμε. Με το πόσο σε γρήγορος είναι αυτός εκεί ο υπερήρωας με το ΣΑΠ, ο οποίος βοηθάει τους αθλητές. Μουσικά, εσείς αφήσει και τους δύο προσωπικά, είναι εξαιρετική.